Не, казвам първия път, като едва имаше 2-3 ракети. С много информация. Мисля, че няма за ракети. Това отива там. Не е за ракети. Не е за ракети. Той е от... Откъде? Европейското първенство 2008 раздавахме. Не. Да, виж колко хубаво стана с неговите работи. Това е баджа му, дето беше. Нека да съм го закачил там на тия работи. Той е от първенство Бузал. Не съм виждал. 19-та година го дадоха. Такова не съм виждал, наистина. Интересно. Камерата. Той даже някакво неща има. Ще четеш там. Проблеми, какво да правим? Той е някакво. Аржентина. А където ти беше с... Не, той... Аз сега отървам аржентините. 2 пъти отървах Аржентина и чакам трети. И щом чакаше сега? Пак от първенството 2008. Пак 2018. 2018, да. Това е... Това сме вземали световното първенство, кордове. Аз го вземах. Даже тук той съм го чел в ФАИ. Той е от коя година? 27. Нататък. Тия минимуми аз ще да питам, че... Такива не съм виждал. Такива не. 12 пак. Даже не знам, че ги е малко. Не. Номер 3. Номер 3. Значи Не. Значи аз... Не можах да намеря така, но тази спомням с... Дай връзка от Русия, да го докарам. То си е много трудно. Не знам, бе. Ама намери ли се? Там има ли? Не, бе, има, човека има, няма как да я получа, разбираш. Или не дойдоха? Не дойдоха от Узбекистан. Те пак визи вадят. Не дойдоха. По-добре късно, отколкото никога. Той е почти целият руски отбор. Значи тая книга, дето е кордодром на стале. Аз я видях в електронен вид, не искам в електронен вид. Искам тук, който дойде да може да се докосне до нея. Да, поръчал съм 2. Значи едната за тебе, другата за... Тук е не колеги. Няма проблем, ще си покрия. Не знам, събираш или не събираш. Такова за първи път виждам. Пилот 4, да? Пилот 4, пилот 4, това е инструкцията. Имаме пилот 4, достатъчно. Това е такова, го има. Графнери машини. Това е графни. Има някъде друго. А това е този чертеж? Това е чертежа, най-вероятно, на Христо Рашков. Крум 85. Виж ли тук нещо? Страхил Стаменов, бе. Познаваш ли го? Страхил го чакам да дойде. Него, той трябва да е него. Направили, приготвили се го ми някъде? Аз що си мисля, че... Не. На Христо Рашков. Ама той може и на Страхил. Его. С Иван Горанов. Виж Страхил Стаменов. С Иван Горанов ще идват двамата. Той гума гледам, се опитва да продава. Кой? Защото те надали ще донесат чертеж. Пак може и да донесат. Могат да имат печатано ето. Възможно е, не знам къде, но не той е в. Това е на хилиограф прави. Аз може да имам 2, само че не съм сигурен. Струва мисля, че... Когато стане сигурен, когато дойдеш пак. Да, ще ти е такова. Се запознахме, той е много възрастен човек и дойде там ги продава, века най-ги даде, ще взема. А той е едно списание, той го издава пак. Сега не знам дали продължава да се издава. Може би имаме и други... Ево са. Писал човека много така подробно, обаче има много грешки, което да чакам... Въпрос е кога ще напишеш ти. Да, защото той има някакъв... Да, ама на мен ми стана и интересни неща има и в тази малката, в тази. Ако се събират тези неща и се добавят твоите, и не само твоите, на всички българи там след 2000 и някоя година, ще стане много интересно.
Аз съм от по-младите такова, макар че... Да, ама това е описано, старото е описано, то го има, то е издъвчено. Оттървал съм от новия от възстановяването, деца казва, на ракетомобилизма, защото деца казва... Имаш и прекъснато. Имам голям пръст там в нещата, защото от мен тръгнаха. Защото отиваме в Швейцария, там се запознах с руснаците и те викат, къде са вашите хора? И аз, защото аз ракетомоделист знам само Маринчо от Търново, защото от Търново. Викам, ще попитам. И те викат, ама се запознаваме с тях 2006-та, те току-що са направили световното първенство, значи след... Ама случайно разбрах, да, где да го познава. Да. Маринчо? Да. Маринчо, да. Нали? И тъс ракета той последното я направи, беше му там една идея да направи. Той е Пършинг, се води най. Нямаме копия, така че много хубаво, че са прави копия. Да, жена му и да му стоят вкъщи. Но ето, аз не очаквах, че ще има копия. В музея, че ще има копия, нали? Защото има много копийски, ама раздадени заедното в Каспича. И разбрах за какво става въпрос, защото който не е бил и не е ви гледал цялостно с участие в състезание, нали, това е на което се става. Да, то много така, различни технологии. И тук имате ли фломастери? Това е моята ракета. Това твоята ракета ли? Това е ракета с... Какво да напиша? Подарък за музея. Подарък за музея от Стела Славчева. Това е да. Да. Или от Стела, или просто от Стела Славчева, световен шампион за Едика. Да, световен шампион. И без подарък за музея. Добре. Стела Славчева, световен шампион. Къде в тази година? Така, много хубаво това е. Световна шампионка. За жени? Да. Световен шампион или световна шампионка? Шампион. И кар за жени. То път явно е било с по-малки загуби. Загубихте. Не, загубихме ли как? Загубихме. Аз два. Стела и ти Коя два. година? 2025. Сърбия ли? Зрение Сърбия? Не, Сърбия. Това са конусите, които ти правиш най-различни. Тези малките, които... 3 дена ти издирвам. Издирваш конуси. Супер. Ето ми конус. Кой е подпис и да съм? Дали подпис? Кой е тук? Да. Те малко не са много. Тук е. Той е печат от състезанието. Да. Да има доказателство за всичко това нещо. Тук е въпросът, че не е летяла, но това са подробни. Няма да казвам. Беше летяла. Тя се лечи. Чакай, че нещо не мога да го... Съмет са фотнати. Добре. Заглед няма помня за мен. Няма да свалим, но не вече и сложим. Сега ще я вода да види техно. Трябва да заведеш в къщата на Васил Левски. Викам, че моя баба му бащата били на един бивар с Васил Левски. Чакай сега, ще покажа нещо съвсем. Свързано с Васил Левски. Дядо ми беше ходил да разучава едно време, ние сме били роднини. Добре. Не сме.
Той бар ми даде такова. Такова да Това ми е. даде, да. Нека да има. Той ми даде. И аз нямам време да го разуча. А това е по вашни новини. Аз не знам сега. Значи, аз съм родина по майчин. Майката на Левски е родена в Сокол. Те в нашите къщи. Това след това опожарява града. Ще донесъл, може би те първо ще ти правя. А това е един европейски шампион, руснак Алексей Грязев. Той е от Челябинск. Тоест той го е правил. Той ми я подари 2011 година. Не да я подари ми. И ми дава интересно да погледна. Как е направен? Значи, актуален европейски шампион тогава. Да. Печатите са от Сърбия, от предната година 2009, когато той става европейски шампион. Сега дали е летял, дали не е, той вече... Да. Защото абсолютно друга система на всичките. Те път два конуса тук. Какво е тук? Нищо. Те толкова ефирни, че Друга система. Това е изработката на... тяхната изработка. Не само по-лесната изработка, значи и Каспичан и Севлиево и те по този начин го правят. Обаче ротора е много сложно. Много сложно. Сега аз съм привърженик на по-простите неща. Сгъват перките, да речем това. Той като е малък, върти бързо. Обаче дърпат един конец по-дълъг. Всеки си има някакви теории. Теории и факта, накрая 2 секунди не е голяма разлика. Да, няма това е разликата между шампионите. Да. 1-2 секунди. Благодаря. Ако искаш, записвай там Алексей Грязев. Или аз ще го Той напиша. не записва и повода, така че после ще го Сега, това. околностите. Това е първия конус, дето направих аз на FI-40, нали, на новия диаметър. на новия диаметър, значи и 2007 година, там някъде, 2006-2007. Като, нали, аз не предполагах, че имаме такива ракетомоделисти като Каспичанци. Аз им го показвам, те си са много добри. Или не знаят за какво става, или са изостанали. То се оказва, че са много добри, просто са спрели. Значи това е техен конус. Това е Каспичански конус. Той е лек, значи на мен моите конуси винаги отдолу имат така. Тапа. Моите влизат в тялото вътре, значи те са, за да влезе вътре, един път са го направили тук, са го долепили да влезе вътре. Той не лепне идеално. И тая тапа им прави проблеми, значи 15 години им прави проблеми и не си признават и не я сменят. Защото тапата, тук като влезе, няма как да се обърне по никакъв начин. Ти имаш тапа, а те нямат тапа. Да. И зато им казвам служители, те да спестят грамаж. Това е целта. Да спестят грамаж, не слагат. Нали, те си имат големи постижения, така или иначе. След това... Нали, това си от твоите стапата, нали? И това от твоите. И този. Той е само... Значи, той е първи конус, дето съм направил. Този е Каспичански. Той е Каспичански. То си е някакъв чуш. То си е румънски или какъв е... Най-вероятно румънски. Не, по формата си. Да. Следващия конус, който направих е... Ето е, малко да ще направя тук. Значи 2 дена търся, не мога да намеря. Защото аз... Но в него така да се вижда ръба, няма проблем. Много грубичък. Аз ще ти направя друг специално. Това някой дете го е правило. Даже ще е написал, аз съм давам да си слагат
Формата е така, значи тая форма ми я направи сега, където работя във фирмата, ми направиха тая форма и почнах да правя. Така се смята. Да. Обаче, нали, аз като съм дала размерите, тук то с размера малко по-малко. И аз го правя, давам там някой който иска или за някои по-тесни тела. Получават се, когато малко по-стегнато, като направиш тялото. И тогава ползвам този конус. По-малък диаметър тук в това. И най-накрая почна вече тая форма. Значи тая форма, тя е една и съща на всички. А това е новата, която още не е летяла. Летяла е как? И тя е летяла. Аз казвам, това е втория конус, който съм направил, да кажем, 2008. Там някъде. А сега си вече на този. Не, ползваме и той може да се ползва. Не е фатално, но така само тялото, ако влиза трудно, т.е. ако влиза трудно, защото тогава тапа трябва да сложа. Да. Ако влиза трудно, той слагам той. А той е малко пък по-голям. Той е малко по-голям, а пък е хлабав, може него. Тук размерът е по-късичък и тогава може да удължиш тялото. Значи, Тялото няма значение колко е дълго. Не, тя ракетата минимално трябва да е 500. И оттам вече смяташ къде са ти... колко трябва да е F40. Трябва да е... И когато сложиш по-къс, тук имаш още 20 см, може да увеличиш тялото, да кажем по-голям парашут, да кажем аз рядко ги правя, но така не мога да намеря, обаче турци казват искам този конус. Защо този конус? Хареса ли се? Този.